Добре дошли на сцената на Кино Кабана и добре дошли на Рацио. Аз съм Петко. Да, отдавна не съм бил на тази сцена. Доколкото разбрах, някои хора са и питали жив ли съм, здрав ли съм. Имена. Добре съм, починах си добре. И сега започваме отново. Много е горещо и въпреки всичко сме се събрали тук, за да си говорим за енергия. Енергията е много странно нещо, тъй като тя е едновременно невидима и абстрактна и същевременно с това и нещото, което прави физическия свят възможен. Странно е. Има страшно много аспекти, през които днес ще я разгледаме, но нейната важност мисля, че интуитивно всеки от нас се разбира. Все пак енергията, тя задвижва океаните, движи тектоничните плочи и тяхната чудовищна мощ, с която се определя облика на нашата планета. Тя е самата същност на Вселената и всъщност самата Вселена е подчинена на енергията. Гравитацията, знаете, тя движи небесните тела. Но и едновременно с това, тя е и много така близка част до нашето ежедневие. От момента, в който се събудим и бидем огрени от първите слънчеви лъчи до светлините, които огряват тази сцена. Във вените на огромните градове, които сме съградили и които са символ на нашата цивилизация, тече енергията, която сме успели да уловим. Тя... Уоу! Момчета, какво става? Да. Енергията подхранва самия пулс на цивилизацията и всеки звук от машина, всяка малка дребна светлинка, всеки мимолетен живот, всичко това е възможно заради енергията. Тя прави и нашите тела възможни, подвижни и способни да управляват и манипулират физическия свят. Благодарение на нея можем да се движим из пространството, да виждаме и да усещаме света, да създаваме нови предмети и привлечени от енергиите на другите, да обичаме и дори да създаваме поколение. Енергията е в основите на нашите мисли и интелект. Тя подхранва фокуса, решимостта и креативността ни, позволявайки ни да иновираме и да ширяваме границите на човешкото познание. Днес сме всички тук, за да научим повече за тази най-фундаментална сила в природата. Ще говорим за физика и технологии, ще демонстрираме различните проявления на енергията и ще се опитаме да разберем тази все още убягваща на науката мистерия на тъмната енергия. Така, надявам се да поставим основите за това да разберем малко повече за Вселената, която обитаваме и да си помислим заедно за това как човечеството със способността си да улавя енергията и да я впряга в наша полза, не просто ще намери начин да оцелее, а и да просперира. Както виждате, имаме страшно много неща, които да покрием, така че противно на стандартния ни формат, този път няма да има Q&A сесия. Ще чуем 4 различни аспекта на енергията. Както казах, ще говорим за физика, ще видите и демонстрации. Имаме и специални гости, които ще чуем тази вечер, така че надявам се да не ви е толкова ужасно горещо. Гледайте да сте хидратирани и най-вече да се забавлявате. Разбира се, това събитие е възможно благодарение на вас, които си купувате билети, които разказвате за нас. Много се радвам, че всеки път, като дойда на събитие и виждам нови лица, виждам и много стари и познати, които ни преследват вече от 12 години. Имаме си групите, което е страхотно. Но, разбира се, трябва да благодарим и на нашите партньори. През целия месец, който посветихме на темата екология и нашата планета и устойчивото развитие, бяхме подпомогнати от компанията Yetel, компания, която се е посветила действително на устойчиви практики, старая се да бъде все по-зелена и да е всъщност част от решенията на проблемите, които виждаме. Благодарим на Yetel за тяхното партньорство и така, за всички вас, вероятно вече сте обърнали внимание, имате възможност да рециклирате вашите стари електроника, кабели и прочее. За онези от вас, които вече са го направили или тепърво ще го направят, вероятно сте минали през процеса на регистрация, ще бъдете регистрирани в една платформа и после ще изиграем една бърза томбола, в която всеки един от вас ще получи награда. Ами, добре, мисля, че това бяха нещата, които аз имах да казвам. It's showtime, започваме с Пепи Руевски. Пепи е вероятно добър стар познайник на всички вас и това съвсем не е случайно. Един истински съвременен ренесансов човек, той е инженер, софтуерен инженер. Какъв ли не инженер, каквото той хване от тукамак през 3D принтер, той знае как това нещо работи и умее да го построи. Човек любопитен за всичко и способен да артикулира сложни идеи на прост език. Не случайно го поканихме днес, за да разкаже в началото, що е то енергия и да постави основите за всичко останало, което предстои. Нека да посрещнем с аплодисменти Петър Руевски. Къде си, Пепи?
Здравейте! Топлинната енергия малко понамаля. Всъщност огромната топка термоядрена реакция, която си мислим, че обикаля около нас, а всъщност ние обикаляме около нея на път да се скрие. Моята цел е да ви представя енергията най-общо, няколко нейни интересни аспекта и да ви подготвя за останалите лектори, които ще ви говорят за конкретни изражения на енергията. Интереса ми да говоря за енергия от 2011-та. Тази снимка е само за който знае за какво става дума, но нещото, което в момента залязва, е атомна енергия и за нея по някаква причина винаги има филми доста много. И непрекъснато, включително и онзи ден, има някой нов филм по въпроса. Но какво е енергия? Опитвайки се да се подготвя за лекцията, аз се постарах доста много да намеря хубаво определение. Няма. В учебниците по физика за 6-ти клас, ако прочетете, енергията е способността на тялото да променя средата около себе си или да извършва работа. За класическата механика може би става, но на практика не е добро определение за енергия в общия случай. И аз няма да се опитам да я дефинирам за вас, но това, което мога да ви кажа веднага, е в какво измерваме енергията. Но преди това, някой знае ли какво е това? Това е слънчево изригване. А е това тук много, много, много малко нещо, което е само няколко пиксела на екрана, е Земята. Това е в мащаб. Едно такова слънчево изригване излъчва 100 000 пъти енергията, която човечеството използва ежегодно. В какво измерваме енергията? Защото няма да ви я дефинирам. Измерваме я в тази мерна единица, наречена джао. И тя в системата, в която съвременната наука мери различни физически величини и на практика целия свят около нас, не е основна единица. Джаула можем да го свържем с ето този приятен чичко, всички го познавате, и може би най-известната формула, която всеки е виждал, дори хората, които мразят формули. Енергията е равна на масата по скоростта на светлината на квадрата. Енергията, вече ви казах, се мери в джаули. Масата в какво се мери? Килограми, в общия случай, а скоростта се мери в километри в час, но учените я мерят в метри в секунда. Съответно, ако вземем един джаул, той е равен на килограм по метър в секунда, скоростта на светлината, на квадрат. Тоест джаула, единицата за енергия, е килограми по метри на квадрат върху секунди на квадрат. Това звучи странно, повечето хора не обичат формули. Формулите обаче помагат да движим съвременната цивилизация. Налагани се да решаваме сложни проблеми, които едно време притчи, митове и легенди са вършили работата. В момента няма как и трябва точни формули, наука. Мерните единици, които използваме, са стандартизирани около преди 200-300 години, според как го мериш, и се наричат системата Си. Тя идва от френски, но в ляво са основните мерни единици. Килограми, метри, секунди, молове, ампери, келвини и кандели. И оттам нататъка надясно, изглежда като умопомрачителна плетеница от мерни единици, са неща, които се получават като умножавате, делите тези 7 основни мерни единици. Изглежда ужасно, но примерно ако бяхте американци или англичаните в миналото и бяхте с имперската система за мерни единици, тяхните единици само за разстояние са е такава картинка. Така че не се отчаивайте. Килограма, само за него ще ви разкажа по-подробно. За първи път е дефиниран в съвременния си горе-долу вид през 1793 година, когато са казали 1 килограм е 1 литър вода, купче с страна 10 на 10 на 10 сантиметра, в точката си на замръзване.
всичко точно. Това е оцеляло доста време до 1889, когато са казали, е, това е точно, ама водата може да има примеси, каква точно е тая вода. Направили са цилиндър от платиниево иридиева сплав, леко скъпичък, който са го... Това обида за учените от тогавашното време, но са го нагласили да тежи колкото един литър вода и са казали, ето това е килограма. Направили са 20 няколко копия. Оригиналното копие, Le Grand Cay, са го скрили в едно подземие в много каси, някъде около Париж. И това е. Килограма е мерната единица, която най-дълго оцеля като физически артефакт, като този цилиндър. Чак 2019, на 20 май, датата я има, защото беше близо до предишно такова събитие, съсед от тази проста, елементарно изглеждаща машинка, която се нарича Kibble Balance или везна на Kibble, килограма най-накрая е откачен от физическото си инкарнация, това цилиндърче, и е дефиниран последния умопомрачителен начин. Казваме, че е това число H, което е константата на Планк, е много важна, фундаментална константа във физиката, е 6, и не знам си колко си, по 10 на минус 34 джаула по секунда. Между другото, 10 на минус 34 означава 0,33 нули и след това 6 и нещо. Изключително малко число. Добре. Какво стана? Нещо стана. Дай бек. Това е само картинката отворена в момента. Или от стрелка наляво. Така. И понеже тази константа на Планк са я фиксирали да е точно това число. Между другото, това са били огромни усилия от хиляди физици по света. Щом знаеме колко е H, с една проста формулка, че джаула е килограм по метър на квадрат върху секунда на квадрат, и използвайки тази проста машина, учените са казали, 1 килограм е константата на Планк, колкото е да е тя, върху 6 по 10 на минус 34 метра на квадрат, секунда на минус 1. И това е 1 килограм. Иди си измери доматите с него и си ги купи, ако можеш. Изглежда неудобно и много по-гадно от килограм вода при точката на замръзване, но е по-точно. Всеки път с минаване на времето, за да постигаме все по, може би, впечатляващи неща в науката, се налага да сме по-точни. И метъра, секундата са имали подобна съдба и в момента са дефинирани и свързани с скоростта на светлината във вакуум и тази константа на Планк. И тези три мерни единици, килограма, метъра и секундата, дефинират джаула, което е мерната единица за енергия. Какви видове енергия имаме? Много. Ето някои класически. Механичната енергия, която може да е кинетична или потенциална, топлинната енергия, химическата енергия, електромагнитната енергия и частен неин случай е електрическата потенциална енергия. Това е нещото, което когато включите нещо в контакта, успява електрическия ви уред да тръгне. Ядрена енергия, тъмна енергия. Тъмната енергия не е нещо измислено. Лекторката Маги, която ще говори за нея, е специализира в нея и е едно от най-интересните неща в физиката. Има и други видове, електроенергия, частен случай на електрическата или електромагнитната, зелена енергия, много популярна напоследък. Всичката зелена енергия, запомнете от мене, термоядрена енергия. Защото ето тази огромна топка, дето се скри, е зелената енергия. Вятърна, слънчева, също така всичките полезни изкопаеми, нефт, газ, въглища, със слънчева енергия, хваната от някакви микроскопични фотосинтезиращи зелени едноклетъчни същества преди милиони години, които са се закопали дълбоко в земята и са станали на нефт и въглища. Та всичката зелена енергия и термоядрена. Вятърната, слънчевата, чи. Квантова енергия. Ако искате да намерите
куп булшит в интернет. Потърсете квантова енергия. Или някой ви лъже, или иска да ви продаде нещо, или е тотално хахо. Значи, потърсите в Google квантова енергия, със сигурност глупост. Негативна енергия, много хора ги е страх. О, този има негативна енергия. Има негативна енергия, физиците я ползват, това е просто енергия, която е със знак минус пред нея, брой джаули. Случва се, ползва се, появява се в доста формули. И да почнем от най-простата механична енергия, която древните гърци са имали доста добре, даже и преди древните гърци. За нея имаме изключително добро интуитивно усещане, като се блъснем в нещо или си изпуснем нещо на крака. Много добре усещаме какво е механична енергия. Механичната енергия има два вида. Кинетична, това е енергията на тяло, което се движи. Неговата енергия се смята като половината от масата му по скоростта, с която се движи на квадрат. И аз съм ви дал един пример. Ако едно тяло, 84 кг, се движи с 72 км в час, което са 20 метра в секунда, може да си го сметнете 3600 секунди в час, 1000 метра в километър. Та, ако едно тяло се движи с 72 км в час, 84 кг, то има 16 800 джаула. Това много енергия ли е, малко енергия ли е? Човек няма добро интуитивно усещане за количество енергия. Ако си го помисла, че се блъсна с 72 км в час, тежейки 84 кг в нещо бетонно, няма да е приятно, звучи като много енергия. Но другият аспект на механичната енергия е потенциалната енергия. Тя е способността на, или потенциала на някакво тяло да се ускори и да почне да се движи бързо. В нашия случай живеем на Земята, тя ни привлича всички нас със земното ускорение, за което може би сте чували. Това е тази буквичка G в формулата най-горе. А земното ускорение е 9,81 метра в секунда на квадрат. И ако сте на някаква височина H над Земята и тежите M килограма, имате потенциална енергия. Ако искаме да сметнем това тяло от предишния слайд, 84 кг, от каква височина трябва да падне, за да се ускори до 72 км, можем да кажем, че цялата му потенциална енергия трябва да стане на кинетична. И като направим малко-малко сметки, може да сметнем, че от 20 метра, ако пада тялото, долу ще се удари в земята с 72 км в час или 20 метра в секунда. Това пак изглежда доста, нали, да паднеш от 20 метра. Но за да ви дам малко повече контекст, следващия вид енергия, всички ние живеем на тази енергия. Тя, хранителна енергия, е грешно да се каже, защото ние всъщност живеем на химическа енергия. В края на краищата са хванали дървета, които може би са изядени от някакви животни, които ние може би изяждаме или ядем растенията директно. Всичката е термоядрена. Ето тук един чипс. На него пише, че 100 грама са 538 килокалории. Една калория, ако я превърнем в джаули, е 4,2 джаула. И ако тия 16 800 джаула е тук най-долу формулката, ги разделим, ги превърнем в кило джаули, ги разделим на калории, ще се получи, че отнема само 4 килокалории. За да ускорим едно 84 кг тяло до 72 км в час. А на всеки от нас средно му трябва около 2000. Значи по 500 пъти на ден с храната, която изяждаме, можем да се ускоряваме от 0 до 72 км в час. Това е на 3 минути веднъж общо взето. Така че енергията, която поемаме на ден, не е никак малко. Тази интересна химична формула отгоре се нарича аденозин трифосфат. И не е директно начина, по който ние поемаме енергия, но е начина, по който ние успяваме да разпределим енергията до всяка клетка в тялото си. На тази формула една от групите фосфатните тук се отрязва и това отделя енергия. Човек има около 0,2 мола, това е друга мерна единица от системата си, от този химикал в тялото си. На ден му трябват около 100 мола. Тоест ние рециклираме
всяка от тези молекули по 500 пъти на ден и ако сметнем колко тежи, използваме на ден около между 54 и 74 килограма от това вещество, циркулират в тялото ни, превръща се от дифосфат на трифосфат и обратно и това ни движи, не е никак малко. Най-калоричното нещо, което може да ядем, са мазнини. Другото, изглеждащо като веришка от бели и черни работи, нещо отдолу, е стеаринова киселина, на практика свинска маса. Мазнините имат най-голяма енергия, 9 килокалории на грам. Или ако го превърнем в килограми, 37 мегаджаула на килограм. Доста много енергия поемаме на ден. Ако ядехме бензин, 47 мегаджаула на килограм, за разлика от тези 37 мегаджаула на килограм, е енергийната плътност на бензина, но тя не включва кислорода, който е необходим, за да изгорим този бензин. Един килограм бензин изгаря с около 3 кг кислород от въздуха и се получава вода и въглероден диоксид. Е, тук съм ги направил сметките и ако сметнете куп сметки, включително бензина тук е ефтин, 2,5 лева на литър, защото отдавна съм го правил. Край на крещата излиза, че ако ядем бензин, ще ни трябва, ще ни струва 59 стотинки на ден. Не е зле. Бензина, също както и храната, която ядем, е един вид химическа енергия. Но не е единствения вариант. И всички имате такова нещо вкъщи. Сешоар, доста допотопен. Най-важната му характеристика каква е? Какви дюзички има за косата да си я накъдряш? Не. Най-важната му характеристика е мощността. Това нещо е 2 киловата. Какво е мощност? Мощността е колко енергия за единица време, т.е. колко джаула в секунда, едно тяло може да поема, излъчва, употребява, няма значение какво го прави. И ако направим същата сметка като за бензина, колко струва 1 киловат час? Електричеството се мери в киловат часове, ама ват по секунда, съответно джаул. И направим абсолютно същата сметка, ще излезне, че ако ядехме електричество, ще да ни струва 40 стотинки на ден. Още ли смятате, че електричеството е скъпо? Но пак тези електричество, бензин, маса, мижави неща в сравнение с някои други видове енергия. Тези снимки, които следват слънцето, пак слънчево изригване, още едно слънчево изригване, някакъв квазар. Това е едно от най-мощните енергийни събития във Вселената, които може да наблюдаваме. Най-голямата атомна бомба, която Америка някога е гръмнала, Кясъл Браво, 15 милиона тона TNT, експлозив, еквивалентна мощност, радиото на дядо ми. Всичките, микрофона и ето това, с което цъкам слайдовете, имат нещо общо. И това е електромагнитната енергия, радиовълни. И тя е, може би, най-често срещаната енергия във Вселената. Електромагнитната енергия е две полета. Онази картинка горе с интересно изглеждащите синусоидки са двете полета. Електромагнитно, т.е. магнитно и електрическо поле, които осцилират перпендикулярно едно на друго. Но това не е толкова интересно и всъщност са много подробности. По-интересното е, че освен поле електромагнитно, има и частица, която носи енергията. Тя се нарича фотон. Това е светлината около нас, радиовълните на Wi-Fi рутера или на мобилните ви телефони, радиовълните или на радиото. Единствената характеристика на един фотон е неговата частота. Колко бързо той осцилира. Ето тази графичка тук. От най-дълго вълновите фотони, които са инфрачервена, радиовълни и нататъка, до най-късо вълновите фотони, гама лъчите, от които всички много ни е страх, радиация, ужас. Като примерно един фотон, който е гама лъч, може да има 100 000 пъти повече енергия, отколкото един фотон видима светлина. И електромагнитната енергия никога не е зелена, освен ако не е 550 меланометра, тогава е зелена светлина. Но
понеже единствената характеристика на фотона е честотата му, единственият начин да сметнем енергията му е да го умножим тая честота по нещо. В случая го умножаваме по H. Това е същата тази константа на Планк, която в началото ви показах, когато ви разказах как е определен килограма. Та енергията на един фотон е константата на Планк по честотата му. Всеки фотон носи изключително малко количество енергия, но затова пък има помрачително голямо количество фотони около нас насякъде. Интересното за фотон е, че той няма маса. Поне няма маса в покой. Той съществува само когато се движи и той винаги се движи със скоростта на светлината, ако е във вакуум, в пространство-времето. Живеем в четириизмерно пространство-време и всъщност фотона не се движи в пространството. Извинявам се, той се движи в пространството със скоростта на светлината и не се движи във времето. За фотоните времето не тече. Всички ние също се движим със скоростта на светлината в пространство-времето. Разликата е, че понеже ние в пространството като цяло общо взето не се движиме, се движиме със скоростта на светлината във времето. Което няма много общо с енергия, но е много интересно. Следващата... Ето, както при нас, Слънцето вече залязва. И когато нашите предци им е станало студено, съжалявам, че трябва да го спомена в това време, са се отоплявали с огън. Огъня е топлинна енергия. Когато запалим нещо, ние превръщаме химическата енергия на растението, което изгаряме на дървото, в топлинна. И топлинната енергия е, може би, най-простият вид енергия във Вселената. Тя е нещото, към което всички се стремим. Ако запалим дърво, то се превръща в топлинна енергия. Ако се нахраним и после излъчваме топлина, това е топлинна енергия. Правейки това, ние увеличаваме хаоса във Вселената. Това се нарича ентропия. И всеки, който превръща нещо към топлинна енергия, грубо казано, съжалявам за всички физици, които ме слушат, увеличава хаоса във Вселената или ентропията съответно. Има много интересна теория, че всички ние, живите същества, всъщност се опитваме да помогнем на Вселената по-бързо да си увеличава хаоса. Но всъщност какво е топлина? Топлината е скоростта, с която се движат атомите или молекулите на дадено вещество на практика. Ако имаме един газ, всеки от неговите частици, независимо дали атом или молекула, има енергия, която е равна на температурата по е тази константа на Болцман. Тя е нещо си по 10 на минус 23 джаула на Келвин. Между другото, интересно нещо е, че мола, който ви споменах покрай това колко аденозин трифосфат ползваме на ден, той пък е нещо си по 10 на 23-та частици. Така че много интересно, че един мол вещество има общо взето толкова енергия, колкото му е температурата. Което може никога да не ви потрябва в ежедневието, ама е интересно и забавно. Топлинната енергия е важна, защото ако се отоплявате с електричество, вие горите електричество и целта ви е да произвеждате топлинна енергия. Включвате печка, тя се грее, 100% ефективност, 100% коефициент на полезно действие, биха казали физиците. Но може би сте чували, че ако се отоплявате с климатик, е по-ефективно. Как може да е по-ефективно от 100%? Ами може, защото климатика не е затворена система. Климатика краде енергия отвънка, дори навън да е студено, той прави отвънка още по-студено, вкарва енергията вътре в стаята ви и отоплява въздуха ви или през лятото прави обратното. Аз ето днеска е жега и въпреки това ви оговоря как да се отопляваме. Тези неща се наричат топлинни помпи и физиката ги позволява, защото правилата, че ентропията и хаоса се увеличават, че няма безплатен обяд и така нататък, се отнасят за затворена система. Ние не сме затворена система, живите същества не са, Земята не е, имаме си голяма термоядрена топка, където ни пуска енергия непрекъснато. И по този начин всъщност можем да имаме безплатен обяд, в повечето случаи помпайки топлинна енергия от някъде на някъде другаде. Електрическата енергия, която най-често превръщаме в топлина,
Дори да играем на компютъра или да браузим на телефона, пак в топлина я превръщаме в края на краищата. Е частен случай на електромагнитната. Интересно е, защото е най-простата енергия, която можем да използваме. Просто защото е удобна. С електричество можеш да задвижиш двигател, можеш да пуснеш печка и да се отопляваш, можеш да си зареждаш телефона, да си зареждаш компютъра или каквото друго ти хрумне. Или електрическата кола. Тя се превръща много лесно във всички други видове енергия, за разлика, примерно, от топлинната енергия. Ако имате топлинна енергия, трябва да горите бензин, да измислите някаква много сложна машина, която горейки бензин да се върти и някакво нещо да се клати по пътя надолу. Трудна работа. Електричеството е много удобно, затова го ползваме. Колко енергия във вид на електричество харчим? За България лесно да се каже, има един сайт. Е, там долу го има линк, ако ви е любопитно. За 22-а година това число дори не искам да го прочита. 38 милиона мегават часа на година, или ако го превърнем в джаули, извинявайте, е това изключително неудобно голямо число. И средната мощност, колко джаула в секунда България харчи като електричество, е 4376 мегавата. Звучи ужасно много. Ако обаче вземем формулата на Айнщайн, енергията е равна на масата по скоростта на, скоростта на светлината на квадрат и разделим на скоростта на светлината, ще се получи, че ние ползваме 1,5 кг електричество на година. Не е много, всъщност, в сравнение с мащабите на енергията в света. Ето тази изключително любим мой сайт XKCD е нарисувал графичка. Захар 19 мегаджаула на килограм, въглища, сланина 39, бензина, който споменахме 46 и уран 76 до 80 милиона мегаджаула на килограм. Целият свят за една година, не, извинявам се, България за една година, ако трябваше да гори бензин, щеше да гори, т.е. ако трябваше да произведе електричеството, което използваме за една година, горейки бензин, щеше да използва почти 3 тона бензин или 1,7 тона уран. Всичко това е при 100% коефициент на полезно действие на всички електроцентрали, разбира се. Светът, от друга страна, е тук вдясно съм го сметнал, за 2010-та е използвал около 6000 тона уран. Т.е. би могъл да произведе цялата енергия, която сме използвали срещу 6000 тона уран. Бензина дори не съм го включил, защото числото ще е безумно голямо. Откъде идва енергията на урана? Това е атомната енергия. Има ядрена и термоядрена енергия. Това е енергията, която заедно с електромагнитната преобладава във Вселената. Цялата материя, от която ние сме изградени, се състои от протони и неутрони. Е това нещо кръглото в ляво, има две кварки UU и D, up, up and down, горна или до и долна, но като неутрона има една горна и две долни кварки и всеки атом се състои от десетки, стотици или ако си водород само едно протонче, такива елементарни частици. Някои ядра, които са много големи, са нестабилни. Те могат да се разпаднат и разпадайки се, двата елемента, които се получават, ето примерно тук, ако уран 235 се разпадне през 236 на криптон и бари, резултата, двата елемента, които се получават, са по-леки от оригиналното ядро на урана. Разликата в масата се превръща директно в енергия по формулата на Айнщайн. Енергията е равна на масата по скоростта на светлината на квадрат, тъй като скоростта на светлината е огромна, се отделят огромни количества енергия. Същото се получава при термоядрената реакция, с която Слънцето ни храни. Деутерий и тритий се сливат в един хелий. Хелия е по-лек и то с повече по-лек, отколкото при разпадането на урана. И резултата е, че се отделя много енергия. Тя се отделя във вид на топлинна енергия, скоростта, с която тези частици се разбягват и евентуално гама лъчи, т.е. електромагнитна. И затова урана успява да има 80 милиона и 620 хиляди мегаджаула на килограм енергийна плътност.
Атомната енергия е последното, с което ще ви занимавам за енергия. Но има много интересна връзка, която е най-близкото, което успях да стигна до дефиниция за енергия. Тази машина, не знам дали сте я виждали, преди около 10 години я имаше във всички новини. Това е един от детекторите на големия дронен колайдър в ЦЕРН. Той откри Хиггс бозона. Чували сте, може би, за Хиггс бозона и дори по новините казаха: Хиггс бозона е частицата, която дава масата на всичко. Или нещо такова казаха по новините. Хиггс бозона дава масата на кварките, ето тези частици вътре в ядрата, и дава масата на електроните. Ние се състоим от атоми, които имат протони, неутрони, в тях има кварки и около ядрото обикалят електрони. Електроните са 0,05% от масата на един атом. Протоните и неутроните са останалите 99, и колкото процента се получават, но интересното е, че кварките вътре в протоните и неутроните са само 2% от тяхната маса. Останалата маса не е никаква маса, защото Хиггс бозона дава маса само на кварките и тя е 2% от нашата маса, от масата на всичко около нас. Останалото идва от това, че тези кварки в рамките на протон или неутрон, който е изключително миниатюрна частица, ако за квантови частици може да говорим за размер, те са 1 по 10 на минус 15 метра. Тоест 0,15 нули част от метра. И вътре в това микроскопично пространство, кварките, които са 10 на минус 18 метра големи, обикалят около себе си почти със скоростта на светлината. И много малката им маса всъщност е огромна кинетична енергия. И всъщност цялата наша маса, цялата маса на всичко около нас, е енергията на кварките, които в протоните и неутроните обикалят с умопомрачителна скорост една около друга, и енергията на връзката, която ги държи да не се разхвърчат. Това се нарича силно ядрено взаимодействие. Те си обменят едни неща, които се наричат гулони. И тази връзка, потенциалната енергия на връзката между тях и огромната скорост, която обикалят вътре в протоните и неутроните, е цялата маса, огромната част от масата, която ние виждаме. И това е най-близкото до дефиниция за енергия, което можах да измисля. Значи във Вселената друго нещо, освен енергия, няма. Има и маса, ама тя пак е енергия. Така че какво е енергия? Ми всичко. Може да звучи тъпо, ама изисква куп обяснения. И за да ви дам представа за мащаби. Храната на един човек за 80 години в джаули. Не гледайте цифричките най-отпред, защото те не са интересни. Ще добавям само по 3 нули отзад, т.е. 1000 пъти повече. Енергията на 2 грама маса. Представете си 1 метър спрямо 1 километър. Се увеличи числото. Цар бомба, най-голямата бомба, която някога сме гръмнали, 50 мегатона, руснаците 68 година, да кажем. Тя е термоядрена реакция. Енергията, използвана от човечеството за цялата 2010 година, още 3 нули. Енергията, излъчвана от Слънцето за една секунда. Не всичката идва в нашата посока, за щастие. Тук не можах да намеря подходящ пример да добавя само 3 нули, затова добавих 1. Виждате ли колко нули добавих? 3, 3, 6, 9. Слънцето за целият му живот. И една единствена супернова. Това е звезда, която на края на живота си гръмва и за някакви секунди или минути излъчва енергията, равна на енергията, която цялото Слънцето за целия му 8 милиарда години живот ще излъчи. Като то, между другото, правейки термоядрени реакции, ще превърне около 2% от масата си в енергия. Още 1000 пъти цялата маса на Слънцето, превърната в енергия. И енергията, излъчвана, не знам дали сте чули, че преди няколко години учените успяха да
измерят сливането на две черни дупки, които са излъчили гравитационни вълни. Ето го Слънцето за целия му живот, цялата му маса превърната в енергия. И две черни дупки сляли се, са излъчили около 4,5 слънчеви маси. Цялото Слънце превърнато в енергия. И как са излъчили във вид на гравитационни вълни? Накарали са пространство, времето около тях да се огъне и гънките в пространство, времето са отнесли 4,2 слънчеви маси енергия за някакви части от секундата. Мащабите във Вселената за енергията в сравнение с нашите потребности са просто невъобразими, невъзможни човек да си ги представи. Но това не е края. Джордж Лукас почти го е нацелил и Фионни Нью The Power of the Dark Energy. Само че това ще го остава за темата на маги, която подробно ще ви разкаже какво се опитваме да разберем за тази енергия. Интересното е, че всичко във Вселената, според съвременната наука, което можем да наблюдаваме, заедно с тъмната материя, е около 32%. Останалите 68% са тъмна енергия, която изобщо не знаем какво е. И това е едно от най-интересните неща в съвременната физика като отворен въпрос. Благодаря. Okay, благодаря, Пепи. Надявам се, че всичко разбрахте. Да накараш Пепи да си намахне формулите, като да го помолиш да съвмести в 35 минути. Невъзможна задача. Да, ако имате въпрос към Пепи, докато си пивате по нещо, може да го хванете на поприказка. Сега предстои първата ни почивка, но преди това искам да се коригирам. Преди малко казах, че всеки един от вас ще получи награда. Това е далеч от истината. Само един от вас ще получи награда от томболата на Yetel. Nothing Phone, един Nothing Phone. Току-що ми обясниха и на мен каква е концепцията. Това е телефон, който е направен изцяло от рециклирани материали. Така че, ако някой не си оставил кабелчетата и не се е регистрирал, моля да заповяда. 10 минути почивка, в която може да си вземете пиене или да проверите нашия магазин. Връщаме се след малко. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Пам. Окей. Окей, кой пил-пил? Продължаваме с втората част. На гост ни е Мариана Янева. Тя е сред пионерите в сектора на възобновяемата енергия в България. Започва кариерата си като журналист. Била е част от ръководния екип на Българската ветроенергийна асоциация и към днешна дата оглавява отдел бизнес развитие в Ренерджи. Това е женергова компания, специализирана в проектиране на фотоволтаични централи. Допълнително се занимава с повишаване на обществената информираност и развитието на политики и комуникации по отношение на възобновяемата енергия, нещо, което тя ще направи днес с нас. Нека да посрещнем Мариана Янева. Здравейте и добър вечер! Аз мисля, че след като изтърпяхте физиката, сега ще ви подкарам с историята. И се надявам да ви е забавно, защото днес аз ще погледна технологиите и енергията от една по-различна точка. Тя няма да е физичната, а ще бъде как човечеството използва енергия, през какви енергийни преходи сме минали досега, какво означава зелена енергия и защо в момента казваме, че сме в енергиен преход към възобновяема енергия и не на последно място, за да се осъществи този преход, каква инфраструктура ни е нужна, най-вече под формата на системи за съхранение на енергия. Но най-напред да си припомним малко физиката и какви енергийни ресурси ползваме ние в историята си. Историята на развитието на човечеството и енергийните ресурси не е много далечна. Всъщност чак до 1800-та година или преди индустриалната революция, основната енергия, която човек ползва, е тази на мускулната сила, дали неговата собствена или тази на прегатен добитък, да речем, и тази на биомасата под формата на топлинна енергия. Да, обаче,
В света така изживява доста странни движения, развития в технологиите и кризи. И тук е един момент, искам да попитам да ви събудя малко. Можете ли да отгатнете кога е първата енергийна криза в Европа? Горе-долу. По-високо. По-надолу. Нагоре. Първата енергийна криза в Европа, записана в историческите записи, всъщност е около 17 век. И тя е свързана с горите, които почти са изсечени в Европа тогава, тъй като те са основен източник на енергия. И може би ще ви е интересно да знаете, покрай енергийната криза миналата година, много често се говореше за така данъци върху неочакваните печалби, които са натрупали енергийните компании, които в английския си вариант са известни с windfall tax, като принцип. А този идиом на английски идва точно от тази първа енергийна криза в Европа, защото с изсичането на горите, всъщност на простолюдието е било забранено въобще да сече гора под каквато и да е форма, ако тя е собственост на съответния лорд. Единственият начин, по който обикновените хора са могли да добиват дървесина, е ако има буря и паднат съответните клони от бурята и те са могли да ги съберат. Оттам идва и windfall като неочаквана печалба. И така, това е интересно за първата енергийна криза. Втората енергийна криза би могла да се каже, че настъпва някъде в средата на 19 век и тя е свързана с китовата маса. Който от вас е чел Моби Дик, може би знае за това как почти сме изтребили китовете, защото сме ползвали китовата маса за улично осветление. Цената на китовата маса и факта, че почти сме унищожили популацията на китовете, води до откритието на нефт, колкото и странно да ви звучи. Но така е около 1859 година в Тексас, или не в Пенсилвания беше, е така първия комерциален кладенец за добиване на нефт. И още един любопитен факт в тая връзка. Знаете ли защо барелът нефт до ден днешен е равен на 159 литра точно? Също много интересна история, тъй като в началото за добиването на нефта няма къде да се съхранява целият нефт, който излиза от кладенеца. Едвин Дрейк използва празни барели от уиски и до ден днешен това е мярката, която ние ползваме, за да мерим колко барела нефт производство има съответния кладенец. И така постепенно с откриването на парната машина, благодарение на Джеймс Уат, започваме да използваме все повече термална енергия за производство на вършене на механична работа. И въглищата започват да имат своя възход като енергиен източник на енергия и ми отнема около 100 години, за да достигнат около 50% дял в това, което използва човечеството като енергиен източник. След това започваме малко по малко с навлизането основно на транспорта, да ползваме повече нефт и днес всъщност икономиката ни основно се базирана на петрол и е свързана изключително много с петролните цени до някаква степен. Малко след средата на 20 век започваме да ползваме все повече и повече източници. Говорихме си много за термоядрена енергия в предната лекция, надявам се сте запомнили. Тогава започваме да използваме и ядрената енергия в микса от енергия. Газът влиза някъде около 80-те години и тогава започват другите енергийни кризи, свързани с това откъде всъщност ние добиваме тези изкопаеми горива и най-вече кой ги контролира. С тези енергийни кризи в 70-те години на 20 век започва развитието на съвременните технологии за възобновяема енергия и в последните 20 години те правят един доста сериозен технологичен скок, който нито един от източниците на енергия преди това не е успял да постигне като развитие. И днес основно ще си говорим защо в толкова много енергийни преходи, които сме направили в последните 200 години основно, сегашния ни е най-важен. Той е свързан основно с цената, която ние плащаме, използвайки полезните изкопаеми или изкопаемите горива, защото те, освен че не е ясно да предвидим кой ги контролира и на каква цена ще ни ги продаде, също така имат един ефект, който допълва парниковия ефект на планетата. Днес вие го усещате много силно по отношение на климатичните промени и съответно
топлинните вълни, които зачестяват и се увеличава техния интензитет. Именно защото тази цена може да се окаже доста солена за човечеството, ние се опитваме да сменим базовия източник на енергия, който ползваме в ежедневието си, така че да ограничим ефекта, който ние имаме върху естествените процеси на Земята. Сега, когато правим енергиен преход, много често се срещнете така критики срещу възобновяемата енергия, които основно са свързани с това, че инфраструктурата, която ние сме развили около това да ползваме изкопаеми горива като основен източник на енергия, е различна от тази, която е необходима, когато сте в хипотеза на развитие на възобновяеми източници на енергия. Сегашната ни система, електроенергийна основно такава, е базирана на централизиран модел на управление. Имате една голяма точка в средата, която е производител, голяма електроцентрала, била тя термална или ядрена или нещо друго, и много потребители, и енергията тече еднопосочно от производителя към потребителя. Когато говорим за възобновяема енергия и енергиен преход към система базирана на възобновяеми източници, имаме предвид нещо съвсем различно като парадигма. И то е, че всичките точки, които виждате, са едновременно производители и консуматори. И те са свързани помежду си, могат да обменят енергия и в двете посоки тече енергия и данни. Тоест, системата, към която ние се опитваме да преминем, е много по-различна и тя е свързана с децентрализация на производството на енергия и консумацията и много повече взаимовръзки и дигитална информация, поради което казваме, че прехода към възобновяема енергия е всъщност до голяма степен и дигитализация на енергийната ни мрежа. А защо това е така? Както може би забелязахте от краткия ми увод за енергийния преход, енергийните преходи, които са случили в последните 20-та години, всеки един следващ скок се базира на това, че ние търсим да открием по-евтин източник на енергия. По-евтин за употреба в ежедневието ни. И това, което може да гледате на тази графика, е всъщност сравнение за това цените на различните типове възобновяема енергия, базирани на техния източник, как са се развили в последните 10 години, 20. И това, което може да видите, всъщност сивото правоъгълниче долу е сравнително рейнджа, в който се движат изкопаемите горива и цената откъде започват на различните източници възобновяема енергия, които са биомаса, геотермална, водна енергия, фотоволтична енергия и вятърна такава, в зависимост от това дали е наземна или в морето, може да е офшорна или наземна вятърна енергия и концентрирана слънчева енергия, която е основно топлинна. Това, което може да видите в средата, най-големия скок надолу, е цената на енергията от слънцето под формата на фотоволтаичната такава или в рамките на 10 години повече от 90% намаление на разходите, които има тази енергия. Това е и причината, преходът, който правим в момента, да е към вид енергия, която е по-екологична и по-евтина, в крайна сметка. Това са четирите вида източника, които в момента са под тази цената на повечето изкопаеми горива. Това е водната енергия, която почти се счита за конвенционална, защото я ползваме още от началото на миналия век. Фотоволтаичната такава, която е най-евтината към момента, вятърната наземна и в моретата и в по-малка степен концентрираната слънчева, която е приложима в едни по-особени географски условия. Това е предвиждането на Международната агенция по енергия за това как ще се развива инсталираната мощност на различните типове енергия, които ние ползваме в момента. И тяхното предвиждане е, че през 2026 или 2027 година слънчевата енергия ще изпревари въглишната и както му така изпълнителният директор на агенцията обяви на едно събитие наскоро, кралицата Слънце ще измести цар въглища от първото място по инсталирана мощност. Само че инсталираната мощност не е всичко и инсталираната мощност не е равна на енергията, която ние ползваме, както разбрахте и от предната лекция. Затова ние сега ще си поговорим малко за това какво се случва, когато искаме
тази слънчева енергия или друг тип възобновяема енергия, да се възползваме от нея по най-добрия начин и да вдигнем максимално процента на оползотворяване на енергията, която достига до нас. Повечето от вас под някаква форма са чували за фотоволтаици, солари или така различен тип възобновяема енергия. Аз тук съм ви извадила една кратка графика за това кои са основните параметри, които ние можем да ползваме една такава система. Основно тя може да е свързана и да продава ток директно към мрежата. Може да си инсталирате вкъщи и да си я ползвате на място и да продавате само излишъка към мрежата. А може да станете абсолютно автономни и да се откачите от електроразпределителното дружество въобще. В този случай обаче ще ви е нужно някаква система за съхранение на енергията, за да може да използвате по-пълноценно възобновяемия източник. Как изглежда работата на една такава система в 24-часов разрез? Може да видите на графиката отдолу. В времето, когато имате производство слънчевите панели, батерията се разрежда, през останалото време се зарежда, а през останалото време се разрежда, за да покрие потреблението, което имате в момента, и само рано сутрин, преди да се включат още възобновяемите източници, се допълва това червеното малко от мрежата. Ако въобще искате да имате такова нещо, може да искате да сте си изцяло независими. Пример за една такава система е нашата база на Антарктика, която на всичкото отгоре ползва технология, която е произведена в България. Слънчевите панели може би не, но мозъка на системата, инвертора или системата за енергиен менеджмент е от българския производител. Тоест не е вярен и не е верен и мита, че всичко идва от Китай, когато става дума за възобновяема енергия. Ако обаче нямате така амбиции да бъдете автономни като система и сте по-скоро социален тип, искате да си споделяте енергията, искате да я продавате, искате да участвате на пазара, тогава имате друга опция, която се нарича виртуална електроцентрала. И тя всъщност е нов вид пазарен участник на пазара на електроенергия и е вид агрегатор. Тоест, в повечето случаи това е професионална компания, която агрегира много наброй малки системи, които сами по себе си не биха могли да участват с услуги на пазара, но пък произвеждат или съхраняват енергия и съответно могат да предложат както енергия, така и услуги за подобряване качеството на мрежата. И пример, който съм ви извадила тук, е от една германска компания, която твърди на уебсайта си, че управлява втората по големина виртуална електроцентрала в света, с повече от 13 000 различни малки системи, които са или само фотоволтаици, или системи за съхранение на енергия, или електромобили, които са разположение, или някакъв вид комбинация от трите. И единственото, което е необходимо, за да закачите вашата система, която сте си инсталирали вкъщи и тя да бъде част от тази виртуална електроцентрала, е да имате едно такова устройство, което те наричат Nextbox, което е всъщност комуникационен контролер, който ви свързва с дистанционно управление към централата в тази компания, която управлява вашата система, в зависимост от това какви енергийни продукти иска да предлага на пазара. Минавайки в по-голям мащаб, защото нали, малките системи са малки, те имат граница, до която могат да достигнат. Вече имаме много проекти в света, които се изграждат хибридно. Или те са, или комбинират два вида източника на енергия, например слънце и вятър, имат много допълващи се производствени профили. Означава, че когато грее слънце, работи фотоволтаичната част, а когато няма слънце, обикновено духа вятър, така че тогава и работи вятърния парк. Ако добавите към тази система и батерия, тя може да стане напълно диспетчеруема система или да работи дори при сегашните условия, които имаме на електроенергийна система, която е изцяло измислена да работи с такава на фосилни горива. Това, което е на снимката, е един проект в Калифорния, който има така много сериозна мощност и 5 часа съхранение. Означава, че буквално тази централа може да работи почти 24 часа. Сега да се изпитаме малко от предната лекция. Помните ли колко вида енергия говорихме в началото? Механична, термална, електрическа, химична.
общо взето, колкото вида енергия има, хората са е категоризирали по някакъв начин, толкова типа научни разработки има за системи за съхранение на енергия или начини, по които ние се опитваме да уловим тази енергия, която непрекъснато идва към нас от Слънцето и да я ползваме тогава, когато на нас ни е необходима. Системите за съхранение на енергия, когато ние ги гледаме от гледна точка на това как можем да ги използваме, има два основни така, измерителя, които е хубаво да гледате. Единият е енергийната плътност, плътност на енергията, и другия е плътност на мощността. Мощност и енергия са две различни неща. Ако мога да направя една аналогия, ако си представите батерията като кофа с вода, вместимостта на тази кофа или колко енергия може да съдържа, енергийната плътност. Докато това колко бързо може да излияете водата от тази кофа е нейната енергийна мощност. И така, с тези два основни измерителя, ние може да класифицираме различните видове системи за съхранение на енергия, не само спрямо източника, на който те се базират, механична, термична, електрическа, химическа и изцяло електрическа, но и по основата на това колко дълго можем да ги ползваме и за какъв период от време. Знаете ли какво е това? Това е най-голямата батерия в България, която не работи. Но си я имаме. Това е Павец Чаира. Така и стана доста известен напоследък и новините, и покрай плана за възстановяване, и покрай спора, дали имаме нужда от батерия или нямаме в системата и как всичко ни е наред. Та всъщност това е най-голямата система за съхранение в България. Павеците, помпено-акумулиращи водно-електрически централи, представляват вид съхранение на енергия, при който имате два резервуара, един горен и един долен под формата на язовири. И някъде така под земята имате тунел, по който водата може да се качва или изпомпва, когато има излишък на енергия в системата, и да се пуска в генераторен режим или да се произвежда енергия тогава, когато тя е нужна. За съжаление, нали, имаме най-голямата инсталирана мощност на Балканския полуостров, и нито един агрегат в момента не работи, което ви иде да ви покаже, че инсталираната мощност въобще не е капацитет на енергия, който може да ползвате понякога. Но така или иначе, помпено-акумулиращите водно-електрически централи са един от най-ефективните начини, които ние сме измислили за съхранение на енергия на най-ниска цена. Те си имат своите недостатъци, като се счупят, трудно се поправят, работят дълго време, имат екологичен отпечатък, изискват така определен географски релеф, при който да може да имате два язовира, горен и долен изравнител и други такива, но като цяло са доста добри за системата. И сега имаме един друг провокативен въпрос. Знаете ли какво е общото между Формула 1 и двуетажните автобуси в Лондон и градския транспорт в София? Не е цвета и не са билетчетата. Това е вид система за съхранение на енергия. Отново. И това е пример за друг тип система за съхранение на енергия. Който от вас е фен на Формула 1, може би е чувал за системата KERS, която е съкращение от Kinetic Energy Recovering System. И тя е развита във Формула 1, за да може да усвои енергията при спирането на рязкото на автомобила и да я отдаде обратно, когато той се ускорява. И тази висока технология, когато е развита за състезателни коли, всъщност екипа на Уилямс, който е един от основните състезатели, може би един от най-дълготрайно участващите във Формула 1, успява да я прехвърли за система, в която захранва и се използва в градски транспорт в Лондон. И тя се използва и в градски транспорт в София. Има тази система, включва две различни системи за съхранение на енергията. Едната е основата на маховик, която използва тип енергия, която виждате тук на бързи обороти се върти и съхранява по този начин. И другата е в суперкондензаторите или ултраконденсаторите, които съхраняват енергията под формата на статично електрическо поле. Те имат много голяма мощност и могат да бъдат, се зареждат буквално за няколко минути, но пък могат да се разреждат за кратък период от време. Поради което, нали, в зависимост от приложението си, са доста подходящи за използването в градски транспорт, линии, които на всяка една от крайните станции имат такъв вид зарядна станция, която виждате с голяма мощност.
и така те изминават целия си маршрут, зареждат се и започват отново целия цикъл, като предимството е, че няма деградация в представенето на тези системи за съхранение на енергия. И така, системите за съхранение на енергия са част от нашия живот, независимо дали така ги знаем или не, но все повече и повече си говорим на тях и ще навлизат. Това е друг тип система за съхранение на енергия, този път използвайки топлинната енергия. До някъде вече чухте за термопомпите в предната лекция, но аз ще го повторя още веднъж. Общо взето принципът е доста прост. Използва се кондензатор и изпарител и се използва разликата между температурите в външна и околна среда. Като приложението е огромно, може да е както в еднофамилни къщи или няколко блокчета, така и това, което виждате на ваше дясно, е една доста по-голяма мощна термопомпа, 60 мегавата, която е в един крайбрежен датски град и тя се захранва от морската солена вода и измества въглищна термална централа, като осигурява отоплението и охлаждането на около 100 000 домакинства в този датски град и е напълно конкурентоспособна като цена спрямо тази от изкопаемите горива. Последната, може би, система за съхранение на енергия, която също е термална енергия, е такава, която се основава на загряването на соли, които след това задвижат парогазова турбина и могат да произвеждат енергия. В случая проекта, който виждате, е построен в Мароко. Той е комбинация от фотоволтаични панели и концентрирани такива, които изглеждат като едно обърнато корито, огледала, които концентрират енергията в една кула, там, която виждате по средата. В нея има соли, които се загряват и след това, след залез слънце, тази енергия може да се генерира 5-6 до 8 часа след залез слънце и да продължи да захранва енергията. За сега това е най-големия проект, в който имаме в света в Мароко. Знам, че в Испания се готвят да подобрят този рекорд. И толкова от мен, ако ви е станало интересно за системите за съхранение на енергия и тяхното приложение, на сайта на асоциацията може да откриете един подробен доклад, който ще, така, ще разгледа потенциална, кинетична, механична и всякакъв друг тип енергия и различните системи, които са основани на него. Благодаря за вниманието и приятна вечер! Okay, приятели, време е за втората ни почивка. Благодарим на Мариана. Друго си е да слушаме за възобновяема енергия на фона на кофти техно. Извиняваме се, правят някакви саундчекове там, нямаше как да го планираме това, така че надявам се да не ви пречи много. Отново 10 минутна почивка правим и започваме с демонстрациите. Нещо забравим ли, Васи, че ме гледаш такова? Да, това е последния момент, в който може да се... Последния момент. Последния ви шанс да се регистрирате за играта на Yetel, Nothing Phone, знаете. 10 минути. Добра ми вечер и от вас. Не, обратното. Добра ви вечер и от мен. Аз съм Наско Стаменов. Аз съм комуникатор на науката и понеже саундчекът дразни всички ни, ще се опитам в следващите няколко минути да направя така, че да не му обърнете внимание. Занимавам се с демонстрации и комуникация. По принцип съм учител по химия. И започваме хубавата тема за енергията. И всъщност, как обясняваме енергия в училище? Еми, грешно. Но все пак нещо трябва да кажем на тия деца, иначе си казват, тия нищо не знаят. Пепи се опита да даде доста хубаво енергетично определение. Така че, ако го помните, спомнете си го сега. Ако не го помните, няма да ви го повторя. Да сте слушали. Така, и по едно време с... той ви сподели малко нещица за калоричността. И всъщност стана ясно, че най-калорични са мазнините,
Той ви беше дал една стеаринова киселинка. Много добре знаете, че мазнините в тялото ни са всъщност триглицериди на висшите масни киселини. Така че да, от мазнините очакваме много, само че мазнините се складират лесно. Така че е по-лесно да имаме шкембе, отколкото дробата ни е 10 пъти по-голяма, ако щяхме да съдържаме въглехидрати за резервна енергия, т.е. някакъв глюкоген. Затова в момента съм ви донесъл да пробваме какво всъщност е калоричност. Имам хранички, като тук имам малко кашу и бомбон. Този бомбон не влиза в епроветката, затова имам мотиватор на влизането в епроветки. И сега ще мотивирам бомбона да приеме форма и размер, такива, че да са ми удобни. Мотивирахме го и можем да продължим. Кашуто с него нямаме толкова голям проблем. Като това кашу не е от фирмите за кашу, дето на всеки ъгъл има по три. Това е истинско, азиатско, приготвено, пържено в запръшка на запръшката кашу, така че очакваме да е малко по-мазничко от това, което финните непца на българина е свикнал да вижда. Така, в тези две проветки има малко от веществото калиев хлорат. За да разберем колко е калорично нещо, най-лесният начин е да видим колко енергия се отделя, когато то гори. За да изгори нещо правилно и до края, му трябва много кислород. Като това можем да го направим по два начина. Или да го затворим в затворен съд, в който да изпомпаме 100 атмосфери чист кислород. Тогава всяка искра ще възпълни всичко вътре и няма да остане нищо, въглероден диоксид и вода в общия случай. Или да го смесим с окислител, както е калиевия хлорат. Той ще му даде достатъчно кислород, така че да се развихри. Така че я да видим какво ще стане, ако се опитаме да направим точно това. Ще си взема малката запалка и с нея внимателно ще се опитам да поразтопя тоя калиев хлорат в едната епроветка. И когато го имаме разтопен, в него ще цопнем бомбончето. Това е термина. Цопване на бомбончето. Не си мислете, че говоря по странен начин, за да направя нещо. В лабораторията казваме, цопвам бомбончето. Не е инуендо. Така, това му отнема мъничко време, защото все пак видяхте на предишната презентация, за да разтопим една сол, можем да имаме 3 декара огледала, които да я греят всеки ден, по цял ден. Тук нали използвам горелка, която е там колко 1700 градуса. Малко по-бързо би трябвало да стане, защото и солта не е много. Естествено, съвсем не искам да ми пръсне в очите, така че нали, гледам го по-отстрани. Започва да се разтапя на места, което води до това, че скоро ще имаме резултат. И този опит ми харесва, защото всъщност това, което ще направим, е нищо повече от малко ракетно гориво. Защото какво имаме в една ракета, която излита, имаме подходящо гориво и собствен окислител, защото в космоса много рядко има достатъчно кислород, че да гори каквото и да било. Така че сега ще видим дали кашуто и бомбона стават за ракетни горива. Като това може би малко ще го агитираме. Това вече е истински термин. Агитираме вече истински термин, не се шегувам с вас. Така. И я да видим. Айде, де. Мисля, че съм дал на богато тук. Между другото, виждате, че пламъка става малко жълт. Това е защото в стъклото очакваме наличие на натрий. Когато си говорим за трансфер на енергията. Но тук вече имаме едно разтопено калиево хлораче, така че да му поставим мъничко парченце кашу. В началото нищо не става, защото кашуто в момента още малко мокро, но в момента в който спре да бъде малко мокро, т.е. в момента в който водата се изпари, това отгоре е вода, което виждате, водна пара, в момента в който тази вода се изпари, ще започне малко по-бурна реакция. В момента водата се опитва да изкипи, така че да й помогне мъничко. В същото време, докато това си прави неговото си,
и се опитва да ни внесе аромат на изгорял кашу. Аз ще понагрея и тази. Съвсем леко и внимателно, както виждате. Тук това стана малко по-плътно като визия, така че скоро и там ще стане, но ей, тук също ще понагреем малко. И понеже вече знае какво му се чака, тук се разтапя малко по-бързо. Може да е свързано с това, че съм пуснал четворно по-голямо количество газ, но това го оставяме на спекулациите. Така че сега и това го разтапяме хубаво. Пак виждаме жълтия цвят, казвам ви, запомнете го, след малко ще ни е важен. И тук ще пуснем бомбончето. Бомбончето няма вода. Тези бомбони се правят като се разтопи захар при 300 Фаренхайт, нали, там около 150 Целзий. Което означава, че тук вода не очакваме, т.е. ако попадне вътре, би трябвало веднага да почне да взаимодейства. Уралта, това в момента също е най-вече водна пара. Тя не гори. И както ви казах, това е ракетен двигател. Сега обаче почваме да наблюдаваме един друг дим, който вече не е водна пара и който, както виждате, гори. Това са недоизгорели продукти на непълното горене на нашото бомбонче. Тук, ти ще се събудиш ли? Не. Окей. Това е кашу, може да е мазно, но пък е и мокро. Така че, за да не ви нарекат дебел, бъдете хидратирани. Вие пляскате мастия, ще ги също ги чувам за първи път. Така, и друг лесен начин да ви покажа калоричност е, ако хранителното ми вещество е достатъчно мънинко по размер, мога да го разпръша в атмосферата и там 21% кислород ще си свършат работата. Така че тук имам малко нишесте. Нишесте от малко. Така. Ако се опитам да го нагрея директно тук, ще видите, че няма да стане някакво изгаряне. Защо? Защото малките му частички са спластени и няма достатъчно кислород между тях. Обаче, имам трик. Фуния за бензин. Която има и цетка. Така че в нея, ако сложим прилично количество от нишестето, нали за косата си не се притеснявам очевидно, но веждите са ми ценни. Такива вежди надали сте виждали. Затова ще си сложа шлема. Ще си пусна горелката и ще се опитам да стопля първите редове. Така, какво казахме? Разпрашаваме сега нишестето и би трябвало да имаме прах от нишесте, който да е достатъчно горещ заради това, да се запали, реагирайки с кислорода от въздуха и да видим малко огнено клъпце. Малко. Нищо твърде специално. Чудно. Така. И явно и нишестето е калорично, предвид, че повечето ни храна и главно нишесте, се очакваш от него. И видяхме малкото огнено клъпце. Обаче, не само за калорично си говорихме, а и за трансфер на енергията. Затова да трансферираме малко енергия. Ей, тук имам източник на електрически ток. Това е батерия от 9 волта. А пък тук има малко стоманена вата. Стоманената вата е направена от метал и металите са проводими. Но не всички метали са еднакви. Най-проводимият чист метал, който можем да си, нали, който ползваме от време на време, е среброто. След това са златото и медта, където искаме много тънък слой, но да не ни се окислява, ползваме злато. Мед ползваме за почти всичко. За да лекопроводи обаче медта е малко тежка, затова ползваме алуминий. Както видяхте, никъде не казах стомана. Желязо. Защото желязото е много по-малко проводимо от всички тези неща, които казахме. И всъщност, ако се опитам да накарам електрическа енергия да мине през вълсинките на желязото, това, което ще стане е, че повечето от нея ще се
превърне в топлинна и ще тръгне да радира, да излиза от материала. Обаче, тук виждам някакви димчета, така че мога да не изненава след малко. Обаче тази топлинна енергия и кислорода от въздуха са достатъчни, че да направят така, че нашето желязо всъщност нашето желязо всъщност да си се изгори съвсем както си трябва. Нали така правят, ако сте гледали Опенхаймер, има там гръмна бомбата, ни малки искричка от вас. И от магнези най-вероятно. Но това мисля, че не беше достатъчно интензивно за нашите нужди. Затова това, което ще направим сега, е следното. Ще вкараме твърде много електрическа енергия в нещо друго. И това нещо друго, естествено, някои от вас, които са идвали по-често на рацио, знаят, че е кисел краставичка. Така, ей тук имам един разклонител, който ще ползвам, за да вкарам електрическа енергия през кисела краставичка и ще видим дали киселата краставичка е проводима или ще се опита да се отърве от тая енергия, давайки я като топлина и светлина. И това е инструмента ми за кисели краставички. Нали, ако отидете в железарията и ги помолите да ви направят това нещо, те ще ви кажат, такова нещо няма, не правим и никога не си го помислите. Нали, това е агресивната пръчка за телета. Ужасно, какви неща правя за вас. И тук ще ми трябват малко по-други ръкавички. Така. И взимаме една хубава краставичка. Фуй! Енергия. Или мощност. Тази може би ще стане. За всеки случай вада още една. Топли-топли, както ги обичаме. Слагаме шлема. И какво ще стане? Ще си сложа ръкавиците, ще си сложа шлема. Ще подпъхна краставичка вътре. Ще сложа другия край тук. Ще натисна копчето и ще видим дали виждаме пренос на енергия. Окей? Добре. Нали, това не е за проверка на меки части. Така, подпъхваме краставичката в инструмента. Готова. Слагаме заредения край, където не бихме искали да бъде обикновено. И, както ви казах, трябваше да запомните жълтия цвят, защото това, ако ще пляскате, пляскате по-силно. Само не яще краставицата. Жълтия цвят, естествено, е заради ионите на натрия от солта натриев хлорид, с които тази краставичка е пропита. Тук, естествено, това вече не изглежда по същия начин, както изглежда преди. Краставицата е доста, доста, доста топла и леко светеща. Така, това е за краставиците и хората. И остават две мои доста любими смеси, които имат малко повече енергия. Всъщност говорим за химична енергия, но това е всъщност съвкупност от най-различни видове енергии. Имаме енергия на връзката. Имаме електростатични взаимодействия. Имаме неща, като когато имаме вече химична реакция, имаме гипсова енергия, енергия на Хелмхолц и т.н. Също някъде се появява и тази вече спомената ентропия. И всъщност ние, когато правим една химична реакция, унищожаваме връзки и създаваме връзки. Унищожаването на връзки коства енергия. Създаването на връзки ни дава енергия. Ако излизаме на плюс,
то ние ще видим някакъв топлинен ефект, ще излезе енергия. И тия двете реакции се занимават точно с това. Едната е доста хъплива. Както вече казахме, за да имаме хубаво горене, ни трябват окислител и гориво. В случая, горивото ще е металът алуминий и то във формата на пудра. А другото гориво за другата смес ще е фосфор. Я да видим, може би с алуминия да приключим, та първо фосфора да видим. Така, за целта, тук мисля, че си бях оставил едни листове за мешане, пък нещо не си ги намирам. Или аз съм ги забрал, или някой подреден ми ги е взел. Та, когато смесваме такива неща, е много удачно да не ги търкаме прекомерно. Затова това, което ще направя, ще взема две хартийки, които са ми хартийките за смесване. След това ще взема вече от малко от вече познатия ни калиев хлорат и ще сложа върху едната. И след това трябва да намеря едно много, много, много малко сътче, пълно с фосфор. Което определено е някъде тук, но съм го скрил от себе си. Ето го. Добре, и за момента всичко е напълно наред. Има малко фосфор. Малко фосфор, бе. Но иде много фосфор и ние не искаме много фосфор. Обещавам ви, че не искаме много фосфор. Но. Кротко фосфор. Така. Това ще си го сложа този път в джоба, да знам къде е. Ще си сложа пак ръкавичките. Този хлорат е малко голям, така че ще го раздробим. И сега е веселата част. Трябва много внимателно да смеся тия двете неща. Както виждате, напълно безопасно е. Няма нищо от каквото да се притесняваме. И това, което правя, е просто десетина пъти ще прехвърля от един лист в другия. Като гледам минимално да го пипкам. И тази смес не се чувства много добре, ако я агитираме. Перкусионно можем да я пуснем. Така че, ей сега първо малко я смесвам. До някъде ще се чуе, когато леко я пипна с чукле. Така че правим и малко меси. Нали, това е техническия термин. Я да видим как сме омешали. Така. Сега си взимам перкусионния мотиватор. И ще ударя със ето тази сила. Окей? Готови ли сте? 3, 2, 1. Тук вероятно чухте едно пляк, което всъщност е познато вам пляк. Ако сте си играли някога с пистолет с капси, материалът е абсолютно същия. 2 грама от него махат пръсти. Това беше 0,1 примерно, нещо такова. Но следващата е малко по-величествена. Уха! Що съм се пакетирал толкова много в тази жега? Знаете много добре. Така, виждате какво ви показвам все пак. Това повърхностен слой няма да ни трябва. Хопленка. И сега пак си взимам 2 листа за разбъркване. Но този път нещата, които ще разбъркваме, са малко от друг окислител. Калиев перманганат. Добре. И горивото, както ви казах, е металът алуминий. Металът алуминий е част от горивната смес за бустерите на сувалките. Металът алуминий като оцветител S172 е и това, което прави
перличките по газарските торти сребристи. Нали, който каквато употреба му харесва, де. Не съдя. Мисля, че и сам знам. Така, и сега ние това ще го смесиме леко и внимателно. Без драма. Нали, като на Фридрик Велики Сансо си къщичката. Така, изглежда по-страшно отколкото е. Не, че не съм лежал в пирогов заради тази смес, не? Така, и още 5-6 пъти и сме готови да ви покажа как гори тази смес. Естествено, аз не искам да съм твърде близо, докато гори, затова си имам смесопалител 5000. Е, сега ще ви покажа устройството. Ето ние сместа. Ето ми го микрофона. Ето го смесопалител 5000. Нали някой от вас ще си помисля, че това е просто дръжка на метла и ще се напълно прави, на която ще монтираме една ей такава малка свещичка за рожден ден, която ще запалим. Ако някой има рожден ден днес, мога да си пожелая нещо. Кой е като те? Така и внимателно ще пипнем нашата смес. При мен се запалиха 100 грам. Така. И това всъщност е доста енергетична смес, която гори с около 2700 градуса по Целзий. Затова и масата е обърната, защото стоманата гори доста по-лошо от дървото. Е, това бяха нашите закачки с енергия, видове енергия и как енергията минава от една в друга. Така че видяхте светлата енергия. Време е да си поговорим за тъмната след съвсем маничко, когато се махна от тук. Благодаря. Окей, приятели, остават ни още една-две минути, вероятно, тук да поразчистим малко. Аз през това време ще ви представя следващият ни гост. Доктор Маги Лю е астрофизик, работи за разкриване на мистериите на тъмната материя, тъмната енергия, зараждането на Вселената и галактичните групи. Тя използва статистически модели и машинно самообучение, за да извлече ключова информация от големи обеми данни. Освен научната си дейност, тя се занимава активно и с комуникация на науката. Често участва в различни медийни формати, за да коментира научни теми, от ракетни изстрелвания до откритие на Марс. Преподава машинно самообучение към университета в Нотингам. Мисля, че вече сме готови да посрещнем с аплодисменти доктор Маги Лю. Thank you so much for having me here. This is actually my second time at Ratio, so it's great to be back. So I'm just gonna jump right into it because I'm sure you're all tired and dying to go home. Does this work? One second. Oh no. So I'm going to be talking about seeing the unseeable, the mysterious components of the universe. So let's jump right into it. So I'll start off introducing this guy. He's a famous astronomer, dead now, called Fritz Zwicky. And actually, even though he's Swiss, he was actually born here in Bulgaria. And he's an astronomer like me who works on clusters of galaxies. So these are hundreds, if not thousands, of galaxies that orbit around one another. And this app is great, by the way. It's called Stellarium Web. It's free, and you can use it to
put in your location and time and see whatever is up in the night sky at a particular time. He didn't have this app at the time, back in those days, but he just looked at a very bright set of galaxy clusters known as the Coma Cluster. And what he noticed was that these galaxies in this galaxy cluster were moving way too quickly. They should be flying off in all directions because they're orbiting around each other. They're traveling too fast. But they were held together by their gravity that the stars in the galaxy could not explain. He estimated that there was 500 times the mass in these clusters that was not being seen, that was holding these objects together. Because remember, mass gives you the gravity to hold them together, right? But he didn't think that was anything special. He called it dunkel materie, which today we know as dark matter. But he thought it could be anything from like cold gas or dead stars or even black holes. So black holes are areas in space where the gravity is so strong that not even light can escape it. So it's reasonable to think that this could be what dark matter is, maybe hidden black holes throughout our universe. Unfortunately, today we have various experiments and observations that say black holes alone cannot account for all of the dark matter, all the missing matter in our universe. We also know that it's not cold gas, because over these 100 years, we've been able to get better and better space telescopes and detectors to sensitive levels where we're able to map the dust in our universe. And there's just not enough dust to account for the missing mass. We know from current observations of the cosmic microwave background and Big Bang nucleosynthesis that the matter that's missing is not the ordinary matter that we see and interact with in our day-to-day lives. But we know that it must be there. We haven't detected dark matter yet, but we know that it must be there from a very subtle effect known as gravitational lensing that you can see here. So this is another galaxy cluster, and gravitational lensing is creating these kind of distortions in the light, distortions of these background galaxies behind the galaxy cluster. And how it works is that if you have a very faraway galaxy that is emitting light, the light that travels within the vicinity of a massive object like a galaxy cluster, or any type of gravity like a big halo of dark matter, then that light will be distorted. It will be pulled towards the mass as it travels towards us. And this will give us things like multiple galaxies, or more often, just changing the shapes of the galaxies from behind the galaxy cluster, behind the dark matter. So gravitational lensing was proposed by Albert Einstein, I'm sure you all know of him, back in 1915. And he had a very interesting idea. He thought that the sun had so much gravity that it should be able to create this gravitational lensing effect of faraway stars. The only problem is that the sun is so bright that we can't see these stars. Fortunately for him, in 1919, there was a solar eclipse. And so a solar eclipse is when the moon moves in front of the sun, blocks out that light, and allows you to see those faraway stars. And that's exactly what Frank Dyson and Arthur Eddington did. They set off on an expedition to go and measure these measurements. And it turned out that these stars were exactly distorted by how much Einstein predicted. And overnight, this is what made Einstein famous. Before that, he wasn't known at all. Today, we know that Newton's theory of gravity explained gravity as a force between two objects,
where the force is proportional to the square to the product of the two masses and inversely proportional to the square of the distances. But Einstein described gravity differently. It's not a force. Instead, you should think of the universe as a space-time fabric, so a piece of giant fabric that encompasses the entire universe that we live in. And any mass on that fabric creates a dent, essentially. It creates curvature. And gravity is just the natural consequence of this curvature in space-time. Things will follow the curve. So if you put another mass into this curved fabric, it will follow the curvature. So usually people say Einstein's theory of general relativity is hard. It's actually really easy. So we're going to walk through it right now. I know you've probably had enough of equations, but trust me, it's really simple. They just try to make it hard. So you've got two terms. On the left-hand side, you have this curvature term, which describes this curvature on this space-time fabric. And then you have this constant term, where G is the gravitational constant. It's just a measure of the strength of gravity. And C is the speed of light. And then on the left-hand, very far left-hand side, you have an energy term. Remember, E equals mc squared. So energy is equivalent to mass. So basically, this equation just encompasses that curvature is relating to mass in the universe, right? And that's exactly how he explained general relativity. Space-time tells matter how to move. So depending on how curved this fabric of space-time is, that will decide how different masses, different objects will move along this space. And matter tells space-time how to curve. So if you put a giant object in your fabric, it will curve it. We can actually condense down the left-hand side into a single term to make it look a bit simpler, and we usually put the speed of light value to 1. And then the equation just becomes this. It's really simple. Curvature equals constant times energy or mass. And that's simply it. But there's a problem. So Einstein's theory of gravity says that with only matter in the universe, eventually everything will get attracted to each other and collapse down into a single point. At the time Einstein thought that the universe wasn't static. It's not going to collapse in on itself. It's still, everything's not moving, right? So what he did was he took his original equation and then he put in a fudge factor, the cosmological constant. And he said, if we just add this random value in, we can make the universe static. It can act like a pushing force to stop the universe from collapsing in on itself. Later in 1929, it turns out that the universe isn't static at all. It's expanding. Galaxies are moving away from each other. We attribute this to the mysterious dark energy. We have no idea what it is. Edwin Hubble, what he did was he looked at galaxies on the sky, measured their distances and their velocities, and it turns out that the farther away a galaxy is, the faster away it's moving from us. So that settled it. The universe is expanding. It's not static. And Einstein was wrong. He didn't need the cosmological constant after all, and he called it his biggest blunder ever. But now, more recently, Landers made a comeback. Turns out that the universe is not only accelerating, it's not only expanding, it's acceleratingly expanding. So we do need a fudge factor to make it expand fast enough. This is what we call dark energy, but still we have no idea what it is. This just tells us that this tells us where lambda comes from. It doesn't tell us what it is. It doesn't tell us what dark energy is. We really have no clue. There's another theory that goes against
Einstein's theory of general relativity, and that's quantum field theory. And it turns out that lambda has always existed in quantum field theory. And it's always been problematic. There's a big problem called the cosmological constant problem, or vacuum catastrophe. Because the cosmological constant is simply a measure of the energy density of empty space. And this is something that we can measure in the lab, and we have theoretical like equations to figure out the value of. But the big problem is that the experimental value is sometimes as much as 100 times order smaller than what we predict in theory. So this is a huge problem. No one knows why. We don't know what the value of lambda is. It's simply a fudge factor. Today, the lambda CDM model is the standard model in cosmology. It's the best model that we know of to describe the universe that we live in. And it says that the universe is made up of about 70% dark energy, 25% dark matter, and only the tiny remaining amount, the normal matter that we see and interact with in our day-to-day lives. And lambda is important. It makes our universe flat because it expresses a universe where we have a constant energy density. And that means that as the universe expands, we get more and more dark energy, and this will in turn make the universe expand more, creating this flattening effect of our universe. If lambda was zero, then the universe would be curved. And this would have big effects on our lives. But lambda is not necessarily what we know as dark energy. Lambda is a specific form of dark energy. And there are alternatives. For example, dark energy could be quintessence, as its name suggests, is a fifth element. It's sometimes associated with the ether theory. Back in the olden days, people thought that ether permeated through all of space, some fifth element that we can't see or interact with. Or it could be something else altogether. It might not even be a constant. It might be changing and evolving. So instead of measuring what the value of lambda is, because we know we can't measure it very well, it doesn't agree with our theories, it's just like a symbol that we put in to make the math correct. Instead, we measure the equation of state parameter W. W is expressed as the pressure of the universe divided by the density of the universe. And the value of W is really important because if W is minus one, then we get back the cosmological constant, the original prediction by Einstein. In a W equals minus one scenario, like I said, we have constant energy density, constant pressure pushing out. We get this flat universe. If W is, we know that W is less than minus a third because otherwise you wouldn't have an expanding universe. But if W is between minus one and minus a third, we actually have a positive pressure on the universe. That means dark energy is repulsive. It pushes everything away from each other. And we get this positive curvature of a universe. And lastly, that corresponds to the scenario of quintessence, the fifth element. And on the other hand, if W is less than minus one, then actually dark energy has a negative pressure, which is a bit unusual. In negative pressure, I don't know if you saw the submarine explosion a couple of weeks back. That's the kind of thing that we're talking about. There's negative pressure there. Instead of dark energy pushing everything away, it's actually an attractive force. So something's pulling all the galaxies away from each other. This scenario is where dark energy is actually a phantom energy, and it's really, really interesting. It violates all sorts of energy conservations, which means that time machines can't exist,
and wormholes can't exist, so we could never travel to like the other side of the universe. But it leaves us in a negatively curved universe. The curvature of the universe is really important because this decides the fate of where we are. One thing I should mention is that right now we think that the value of W is minus 1.06. So it's very close to the cosmological constant, but it's not exactly there. It's actually closer to phantom energy. So it'll be interesting to see exactly what the value of W is. We need to get better precisions at measuring it. But the geometry of the universe will lead us into the fate of the universe. So if you've got this flat universe, the universe is expanding, galaxies are moving further away from each other over time, and actually eventually even the planets will move away from the sun, and the universe will get colder and colder until it all freezes over. Alternatively, if we have a dark energy that is quintessence, a positively curved universe, then at some point the expansion will stop. The energy density isn't constant, and it will collapse back in on itself, kind of like a reverse Big Bang. There are some models, actually, that have a cyclic model where we go back and forth between a Big Bang and a Big Crunch scenario. And lastly, if dark energy is phantom energy, if we have a negatively curved universe, then this would lead to us into a big rip. So the universe will expand acceleratingly fast speeds, ripping everything apart, destroying galaxies and planets, and every atom in our bodies would be ripped apart eventually. Thankfully, it's not for another 35 giga years, so we've got some time since then. So I've been working on the Euclid Space Telescope, and this is a space mission that ESA launched earlier this month. And Euclid, as the name suggests, is named after the mathematician famous for inventing essentially geometry. So Euclid is out there to measure the geometry of the universe. In particular, it has two instruments on board, a VIS instrument, which is essentially a big camera to measure the positions and shapes of galaxies on the sky, and NISP, which is a near-infrared spectrometer. It will get the light of these galaxies, split it into spectra, like a rainbow, that will tell us how far away these galaxies are and what they're made out of. It has two science missions. The first is baryonic acoustic oscillations. So in the early universe, photons and matter were coupled together, kind of like on a spring. We had these quantum fluctuations, so gravity would pull the matter into the quantum dips, but the photons would try to escape. But it wasn't until 380,000 years later, at the epoch of recombination, that the universe cooled enough that they could actually pull off from each other. And this is interesting because it leaves a very characteristic scale at where they detach, means how far away the matter can fly off to. And you'll have a very characteristic locations in your sky where these matter will later form structures, the first stars and the first galaxies. What this means is that if you measure the separation between every galaxy in the universe, there will be a very characteristic distance where you'll see more galaxies at this separation than other regions, this little bump. And this bump is sensitive to the nature of dark matter and the nature of dark energy. The other thing is gravitational lensing. I talked about this earlier, about the distortion of light due to gravity. And by measuring the distortion of every galaxy on the sky, we can make a huge map of where the dark matter is in the universe. And knowing the dark matter in the universe not only tells us about the dark matter itself, but it tells us about the dark energy. Because in this simulation here, you've got on the left-hand side a universe where you have dark energy, the Lander CDM model, and on the right-hand side, a universe where you don't have any dark energy. And you can see that on the universe where you don't have dark energy, structures, essentially dark matter, will be able to clump more together. So you'll form bigger structures, more dense structures. So this will also tell us about
dark energy in the universe. And these give us measurements for W, and it's essentially a constraint on whether or not W is consistent with the cosmological constant and Einstein's theories. So Euclid will be mapping the entire extragalactic sky, making the most detailed map of not only the galaxies, but the dark matter in the universe in 3D. And it's going to study how this structure evolved and grew over time. Hopefully to answer the questions of what is the nature of dark matter, what's the nature of dark energy. It's going to do this over the course of 6 years, and it's going to be collecting 100 gigabytes of data every single day, downloading it, processing it for 6 years. It's going to be a huge challenge, but if he can do it, we will hopefully know what the fate of the universe is, or if not that, at least rule out many of the existing theories that we have. Thank you for listening. Окей, добре. Thank you very much, Maggie. Приятели, вече сме към края. Сигурен съм, че сте уморели или пък сте малко по-шантави, те първо ви започва вечерта, така че няма да съм многословен. Искам да благодаря на всички, че дойдохте. За нас е изключително важно да виждаме все по-нови лица, да си виждаме и старите приятели, разбира се. Това, че вие си купувате билети, разказвате за нас, каните свои приятели, прави тази организация възможна. Сега ние сме, разбира се, неправителствена организация, много разчитаме и на вашата подкрепа. Има различни начини, по които може да го направите, да си купите книжка, да слушате нашите подкасти, отново да говорите за нас или да го правите систематично в сайта Patreon. Сайтът е patreon.com/ratio. Имаме цял списък, който се надяваме да става все по-голям, така че ако искате да видите името си там, ще се радваме, ако ни подкрепите. На Изпроводяк, разбира се, трябва да благодарим и на нашите партньори от Yetel за тяхната инициатива и да им пожелаем успех в тяхното усилие да станат все по-устойчива и зелена компания, която да е част от решенията. А на вас остава да ви пожелаем, разбира се, да се грижите за себе си, да ви призовем отново да гласувате. Не знам, що го правя всеки път, но уви, ще го правя всеки път от тук до края на света. Да, грижете се за себе си и ако имате възможност, погрижете се и за някой друг. Благодаря ви. Добър вечер.